това е Коси Кучев, той ще ни... Също ще ни радва с неговите прекрасни музикални умения. И това всъщност е нашето първо участие заедно в този състав. Така, вярвам, не случайно се срещнахме и искрено се заблуждаваме заедно, така че надявам се на вас да ви е весело. Така, това са моя и някакво, ще спомня някакво мои авторски песни, които не са в някакъв съвсем завършен вид, защото ние много обичаме да импровизираме. В импровизацията се раждат много интересни идеи. Ти готов ли си, Коси? Трябва ми още 30 секунди, може да кажеш още нещо. Аз не знам ти подкава, не знам ти подготвила реч. Но първата песен, която ще успеем, се казва Стара гара. И тя е по една моя поема, която съм написала преди 16 години. Си я изрови в архива и реши да й дам нов живот за стари години. Така че Стара гара. С нов живот. Yes.
беше поканя Коси на чета. Може ли? Може. Супер. Той сега си може. Ти прав, аз си седя. Не изглежда особено честно. Thank you.
извинявам се, просто ми пълна батерията на таблета и това така останах безсилно блуждаеща. Както днес един човек дойде при нас, когато си правихме саундчека за едно участие и каза, ние бяхме тъкмо вече се превършили с саундчека, той каза, и за да се намеся във вашия хаос, сега ще направя едно кратко обявление. И аз му казах, благодаря, че го нарече хаос. Редко получаваме такива комплименти. Направи ли го обявление? Направи го, да. И днес се нарече хаос. Добре. Случай. И всъщност първият и единствен случай, който съм я пяла, беше на погребението на братовчет ми. Така че в негова чест ще споделя сега и с вас. Thank you.
Thank you.
too many days to you. Sometimes I don't know what to do, but last night I was a участници, всички гости, които бяха тази вечер, да бъдат с нас. Утре вечер има страхотни неща. Не знам дали сте преживявали театър Лабиринт. Утре имаме такова нещо в, в нашата програма. Тук, да, може, може да дойдете. Има няколко презентации, страхотно хубави концерти. Така че, наистина, ето там е програмата. Съпобляйте, сега ще пусна музика. Благодарим ви отново.